Светител Николай Велимирович. Мисионерски писма до един настойник за свещенството. Чул си някакви еретици да говорят: всички християни са свещеници, затова особени свещеници не са ни нужни. Всеки, който е кръстен, чрез кръщението е станал свещеник. Следователно всички християни, и мъже и жени, могат да извършват всички свещенически длъжности, които сега извършват само ръкоположените за свещеници. Знай, че това е голяма заблуда. В противен случай би могло да се каже, че всички християни са и апостоли. А ние знаем, че Господ е избрал за апостоли определени хора. От своя страна апостолите са ръкополагали най-напред дякони, после свещеници, епископи или презвитери на църквата. И светия апостол Яков твърди, че на църковните презвитери е дадена властта да извършват свещенодействия. Прочети в неговото послание тези думи: болен ли е някой между вас, нека повика презвитерите църковни, и те да се помолят над него, като го помажат с елей в името Господне. Както виждаш, това устройство на църквата, презвитерите, овластени от Светия Дух, да извършват Божиите таинства и да водят кръстения народ към спасение, произхожда още от светите апостоли. Слава Богу, че е така, защото ако по Божи промисъл не беше така устроено, а всеки можеше сам себе си да провъзгласи за свещеник, още от самото начало в християнството би настъпил разпад. Настъпил би разпад както във вярата, така и в църковния ред. И при такъв разпад нима корабът на църквата би преплувал успешно изминалите 19 столетия, подобни на 19 бурни океана. И по закона на Ветхия завет не всеки е могъл да бъде свещеник, а само онзи, който е бил определен и посветен за това. Но и тогава са се явявали бунтовници, които са въставали срещу избраните свещеници и които въпреки закона са си присвоявали правото да извършват свещеническите длъжности. В Светото писание четем за Корей, Датан и Авирон, които възстанали срещу Моисей и Аарон, викайки: стига ви толкова, с цялото общество всички са свети и между тях е Господ. А вие защо се поставяте по-горе от народа Господен? Но Бог им се разгневил и люто ги наказал. И земята разтвори устата си и ги погълна, и те слязаха живи в преизподнята, с всичко тяхно, и земята ги покри, и те изчезнаха и сред обществото. И така ясно е и от двата завета, че волята Божия не е всички вярващи да бъдат същевременно и свещеници, но има едно достоинство по-високо от свещеническото, което е приготвено за всички вярващи и което, ако искат, могат да достигнат всички. Това е светостта. Апостолите са наричали първите християни светии. Имената на светците се вписват в календара и в книгата на вече